Кажи нещо на гладните, Румен. На всичките гладни. Дето. Снимаш ли му? Не, бе. А? Не. Дай, хоп. Снимай, дай да снимай. Айде, снимам. Айде. Да, кому има да ям да бе, съднал, ям ти снимаш тук. Бале, България няма такива, Румен. Така сладко не е. Аз съднал, ям да лъбите тук ми снимаш това. Я погледи. Погледи. Гледай, как се Добре, обаче. защото няма време, да, когато аз ям, ти ме снимаш. Аз съм се наял, не бой се. Наял си. Добре, яш. Я, гледай пликот сега, дай да види пликот. Гледаш тук пликот. Само бокуци вътре, гледай, празни шишета, бокуци, колкото искаш. Гледай, по колко плика носиш бе, Румен, и то няма нищо в теб. 30-40 плика. Нарочно, като има такова тикви някъде да мога на тедро колата. Айде сега малко. Айде кажи, нали знаеш? Ако пуснат днеска интернета, ще...